Джейк. Потърси в интернет. Позволено е. О, не. Това е грозно, това е прекалено грозно. Не, ще загуба. Ар, да вотваме истински. Да не е някакво такова... What the fuck? What the fuck? Daylight сензора изглежда като бомба. Това текстур пак прави Daylight сензора да изглежда като бомба. What? I don't... What the fuck? Странно. Няма значение, така... Аз знам какво ще направя. ОМГ. Как толкова малко време вече бе? Така, ти като видиш моите... Защо точно Супер Марио? Мразя Супер Марио! Ама то не се гледа, това е игра. Да. Тези стари времена. Няма го всъщност, гледал ли си го? В смисъл... Да. Мото е ужасно! Мото е зловещо. Ама ти самия Супер Марио ли рисуваш, бе? Аз не правя Супер Марио, аз правя сценка от Супер Марио. Кое ти е супер бъгнатото? Ама аз въобще не рисувам Супер Марио, но няма значение. Не строя Супер Марио. Как толкова малко време, бе? Нали знаеш, че можеш да използваш блокчета? В смисъл, не блокчета, ми такива глави. Ефекти. Нещо Normal Smoke. Да, така е добре. В смисъл, не е ужасно. Кога заблуждавам. Не мога да те... Това е ужасно! Това не е Супер Марио. Добре, този ресурс пак разваля всичко. Не, то на сървъра ресурс пак трябва да имаш, по принцип. Ама ти като не искаш да си го стеглиш, няма значение. Те ти крашва.
Чакай един момент, ще ме викат. Да? Да, върнах се. Ай, че аз свърших. Материал за пода. Добре, тия партикали са ужасни. И на теб. И на мен. Моето е едно нищо. Моето е мъничко. Онер на това е... What the fuck, какво е това? Съжалявам, обаче, твоето е... Да, воднах. Дала не е епик. Нещо. Това тия гъбките. Не гъбките ми, тия деца опитват да те изядат. С какво? Как бе? Не си гласувал с Good. Си гласувал с Пуп. Добре. Добре, мерси за гледането, хора. Надявам се това видео да... Не, трябва да почвам да решавам задачи. Да.